Ще пусна музика и да започнем с първото видео за 2026 година. Здравейте и добре дошли! Не знам дали забелязвате, има нещо различно в видеото, в звука. И сега ще се опитам набързо да ви кажа какво съм променил, защо съм променил. Малко да ви въведа. Не съм снимал от бая време. Всеки път се заричам всеки сезон да снимам една идея повече. Но така и така не ми оставаше време. Надявам се това лято една идея повече да имам време, да мога да снимам, за да качвам някакво съдържание в YouTube. Дали някой ще го гледа или не, вече зависи от вас. Да, какви промени около мене? Жив съм, здрав съм, прав съм, корав съм. Какво съм променил по, както обича да казват, сетъпа за снимане? Зимния период доста неща си накупих, за да мога това лято да ги сменя, като започна от каската, камерата, микрофона. Общо взето всичко смених. Екипа все още не съм го сменил, но летния трябва да си купа някакво якенце, защото психически не издържам с сегашното ми. Една идея съм скован с него, искам да си купа някакво по-тип свичер с протекция, с налактите на гърба, на раменете, но да ми е една идея по-свободно, но да не се лишавам от защитата. Та, камерата, какво смених? Камерата отново е AGC Alpha 12 обаче. Venom разшарката. Камерата Insta360 Ace Pro 2. Безжичен микрофон Mic Air, пак на Insta360. Купих също и една Insta360 X5. Ще правя някакви кадри с нея, аксесуари най-различни си накупих. Звука надявам се да е добре. В момента снимам 4K, 60 кадра в секунда. Стабилизацията е стандартната. HDR е пуснат. На Megaview съм. Микрофона съм му дал минус 6 dBi. Не dBi, а dB. Надявам се да се чува добре. Още какво? Също нещо, което ме накара да смена камерата, е всичките тези адаптери, както и жици в каската. Само кардото в момента имам жици, нали, от микрофона и слушалките. Вече няма отвънка на каската адаптери и кабели, което е доста добре. Надявам се картината да е добре, звука да е добре. В момента съм активирал, използвам двата микрофона, както на камерата, така и на външния микрофон. Музиката пак ми спря, не знам какво се случва. Ще караме без музика. Voice Enhance съм го включил, т.е. би трябвало да подчертава повече гласа ми, отколкото външните шумове и вятъра. Това е първият тест, да видя как ще се чува, какво се вижда, как се вижда.
Реално в момента не би трябвало да има много изкривяване на образа, което искам да избегна малко или много, но ако не се вижда достатъчно добре, ще мина на най-широкото като обектив, което може да снима. То е Action Mode, 157 градуса обхват има, но за сега ще съм на мега. Това е първият тест. Днеска много мотористи са излезнали. 1 март сме. Честита баба Марта на всички. Бъдете живи, здрави, усмихнати, позитивни и както винаги да се пазите. Сега, например, преди да почна да снимам на Раковска, го бяха помляли един колега. Надявам се да е добре, но имаше полиция, патрулка. Нямаше хора на место происшествието на ПТП-то. Може би са го откарали в болница. Мотора, резервуар му беше фръкнал. Както казах, надявам се да е добре момчето или момичето, колегата. И може би това ще е... Аз само малко така хаотично говоря, но защо си взех Insta360? Първо, заради безжичния микрофон. Второ, беше на промоция. Трето, харесва ми, че е с екранчето отзад се обръща и ако снимаш себе си, може да се снимаш. Също от ревюта, които гледах на DJI, на Ace Pro 2, на GoPro 13, Ace Pro-то реално по-ми хареса как снима. Това, което като сравнение показваха, Insta360 Ace Pro 2 най-ми хареса. Много хора го избягват за мотовлог, защото е най-голямата като размер и най-тежка. Но мен това не ми прави впечатление особено. Другото, което ми хареса, бързата връзка, която я има стандартно в комплекта. Реално сега ще ви покажа, да кажем, тук ще спра. Айде, тук. Харесва ми следното, че мога да я разкача, само ако успея, че с ръкавици малко трудно. Хоп, и да снимам себе си, което е супер, и да си говоря, когато има нещо да снимам. Музиката ми тръгна. Не мога бъде. Мога да си снимам, когато снимам нещо тип ревю или нещо да показвам себе си, да не гледате само пътя. Май сетих какво се случва. Телефона? Не е от телефона. Както и да е. Да снимам себе си, а не само да гледате моята перспектива, да видите и мене малко. И после... Още не съм свикнал тук, малко. Оп! Штракаме и тръгваме. Което ми хареса също. 360-ката X5, която си взех. Често ще я монтирам тук напред да показва мене. Ще се опитам да комбинирам двете видеа в двете гледни точки. Също като хода да карам извън градско, ще си купя тази кламп, Heavy Duty кламп на Insta360. Взел съм си стик един и ще я слагам реално ето тук, за да сочи назад, т.е. да ме снима поглед отзад да има. И общо взето това ще е. Без никакви обработки видео, така ще го пусна. И вие кажете, харесва ли ви образа, звука харесва ли ви? Искате ли да, примерно следващото видео да го снимам на Action View, т.е. най-широкото, което позволява
Там има малко изкривяване в образа, но реално като си на мотор и се въртиш и нали, идеята е да хваща колкото се може повече от това, което се вижда. Пък на 360-ката е хубаво, че не е нужно да насочвам, после си избирам кое искам да използвам и го използвам. Другото, което от ревюта ми хареса, слагат в опашката микрофона и така могат да хванат хубаво това звука от гърнето. Направих едно такова видео, ще го чуя дали е добре. Ако е добре, мога да ви го пусна да го чуете сега. Е така си излиза мебелата жорка. Ако е зле, значи ако не виждате видео, нали, съответно е зле.